Нема кой да ги бутне. Та Тиквата Толупов, та Делян Пеевски с тия заплахи, та Иво, изобщо убавци. От всичкото казано и по новините, не мафия. Тия са, братко, надминали и руска мафия, и италианска мафия. Тук сме развъдник на идиоти, на тапанари. С кой акъл, че седнат и да заплашват? Идиоти. Пълни идиоти. Другото нещо, което искам да кажа на всички българи. Немирните знаменца. Немирните протести. Така се прави протест. С огън, с бухалки. Така се сваля тая дерибейска власт и тия мафиоти, къде от години са ви цицали парите. И сега бюджетът е отхвърлен, обаче на днешните заплати 10%. Дото. А защо? Питам. Тая разлика от парите, кой ще я връща? Нема да я връща никой. Чужди фирми и фирменца влезнаха в България. Цицат, краднат и така нататък. Що не дадат от техната държава тия пари, които ги получават там за тия фирми и фирменца? Или ние сме Непал, Венецуела и най-пропадналите африкански държави? Толкова ли сме прости хора? Толкова ли сме прости българите? Не вервам, защото имаме много умни хора, които не са тука и нема да седат тук. Защо трябва да им търпиме простотиите? Значи всичките трябва да станеме и да стане един път мазаляк, за да може да ги изкараме от Народното събрание и да се сложи край на тая зверщина, която я правят. Лъжи, мажи и крадни.